Днес е четвъртият ни ден в Италия и за днес ни очаква красивия град Милано. Ще разглеждаме Милано днес, но преди да се отдадем на забележителности, мен ме очаква нещо вълнуващо, а то е масаж, не какъв да е, а лимфен дренаж. Ако се чудите защо съм дошла чак до Италия да си правя масаж, това е защото случайно попаднах на профила на една българка, която прави масажи в Италия, и този масаж е по метода на Мануела Шала, специален метод, който е създаден да пречиства тялото ви от токсини и да го оформя. Ще го пробвам днес, ще ви кажа как е минало. В организацията на цялото нещо аз си мислех, че ние ще имаме кола и затова не ми пречеше, че този салон е извън Милано, но решихме да не си взимаме, така че тази сутрин сме станали рано и се опитваме да разберем как ще стигнем до там. Накрая май ще се наложи да си вземем кола, която ще ни струва скромните 100 евро за един ден, но това се случва, когато не си планираш нещата до край и тези жертви се налагат някой път, за жалост. Ще ви кажа накрая на видеото как е минал масажа, стискайте палци да се струва. Намираме се пред Дуомото, катедралата в Милано. И тя наистина е толкова зашемачаваща, колкото и си мислех. Впечатлена съм. Просто изключително е красива. Има всякакви хора отпред. Много хора. Пълно е оживено. Чуват се разговори на различни езици и всички хора са супер различни. Много ми харесва динамиката на града, но не бих стояла тук твърде дълго. И точно целих на катедралата по зален слънце, което също е уникално. За жалост, изпървяхме времето да влезем и няма да влезем вътре, няма да се качим на покрива, но за тези, които имат време, това би била страхотна активност, която ще им позволи да дойдат високо. До катедралата се намира галерията Виторио Емануеле II, която се счита за един от най-старите търговски центрове в света. В центъра ѝ има мозайка от гербовете на Рим, Торино, Флоренция и Милано. Най-много внимание привличат символът на Торино, бикът, а традицията гласи, че ако стъпите и се завъртите 3 пъти в посока обратна на часовниковата стрелка върху тестиците на бика, това ще ви донесе много късмет и ще прогони злото. Philip, where are we? In Italy. Брера се казва този квартал. И е Yes. пълен с типични италиански сгради. Ако посещавате само едно място тук, като изключим естествено катедралата и галерията, нека то бъде този квартал. Изключително красив е. По принцип и аз и Филип сме много претенциозни на ресторанти, къде да седнем, обстановката да е приятна, храната да е вкусна, цената да не е много висока, но също е важно и храната да е не само традиционна, но и да е изготвена по традиционен начин. Ако може от някоя баба италианска, най-добре. Да ви кажа, в този квартал Брера видях толкова много ресторанти, които ми харесаха, така че ако някога се чудите къде да вечеряте, елате тук. Имате толкова голям избор и като гледам храната, всичко ще се струва. Вечеряме в един от кокетните ресторанти в Чернобил, Остерия Дел Белк. Филип си поръча розово ризото с цвекло, а аз стек, понеже не мога да ям въглехидрати след масажа ми. Също и градинска салата с пресни зеленчуци, които са местна продукция. Добро утро! Днес е последната ни сутрин в нашото Airbnb и наистина не искаме да се тръгваме. Много ни харесва гледката. Закусваме на терасата и запечатваме момента. Слава Богу, имаме на видео, така че винаги може да се върнем да изживеем отново тези спомени.
По традиция, последният ден от всяка екскурзия е най-натоварен и затова нашата програма днес е пълна. Дойдохме да видим водопадът в Несо, а до тук стигнахме с автобус. Взехме автобуса от град Комо до Несо, отнени 45 минути и автобусът беше номер C30. После слязахме надолу по стълбичките, които сега виждате как изкачваме нагоре, за да вземем друг автобус, който ще ни отведе до едно място, откъдето ще вземем ферибот, за да стигнем до крайната дестинация Вила Балбианело. Но преди това правим една бърза спирка за италианско кафе. Coffee with sambuca. Corretto? Corretto. Coffee with alcohol. Liquor, cognac. Вторият бус ни отведе до Лезено, а сега се намираме в ферибота, който ще ни заведе до Лено. Бусът беше претъпкан и изкарахме голям късмет, защото качиха само мен и Филип, а останалите хора оставиха да чакат на спирката за следващият, който е след час. Сега следва 30-минутна разходка до Вила Балбианело. Вилата е построена през 18 век, а преди на нейно място е имало манастир. В градината може да се насладите на великолепните дъбове, оформени като чадъри, а също и на спиращите дъха гледки към езерото Комо. Тук има две жилищни сгради, църква, както и известната Лоджия Дорини, сградата, в която щастливците, които се женят тук, се венчаят. Тази вила е възможно да се използва за различни събития и сватби, ако желаете. Не искам да знам каква е цената. Аз лично мисля, че скромна италианска сватба също ще ми хареса. А и също е снимана в Междусветни войни, както и Казино Роял, така че славата и се носи и в днешно време, въпреки че е била построена през 18 век. Не забравяйте да проверите работното време, защото вилата отваря средата на март и затваря края на ноември, но в сряда и понеделник не работи. Ако сте останали до тук, изключително много ви благодаря. Аз вече съм в Англия и е ред да споделя с вас нашите впечатления от Италия, Милано, Комо, нещата, които бихме направили по различен начин, ако се върнем отново, както и моето мнение за масажа ми, за който ви споменах в началото на видеото. Първото нещо, за което ще говорим, е бюджет. Както много от вас предполагат, района около езерото Комо е доста скъп район. Ние имахме бюджет, опитахме се да се придържаме към него. Не бих казала, че се не се получи особено, но за ориентировъчни цени ще ви кажа, че мястото, на което останахме, ни струваше 300 паунда за 4 нощувки за 2 човека. Храните, ако искате да вечеряте, обядвате навън, едно основно ястие е около 20 евро. За 2 човека бихте платили около 60-70 евро за вечеря или за обяд, което не е много по-различно от цените в Англия. Но ако искате нещо по-евтино, има и по-забутани ресторанчета, има много места, където може да си вземете готова храна и да се насладите на пейката или във вас, което е по-евтина алтернатива и определено може да се измисли бюджетна версия на това пътуване. Другото за мен най-важно нещо беше транспортът. Много дълго ние обмисляхме дали да си наемем кола или не. В крайна сметка решихме да не го правим, защото пътищата около езерото са много тясни. Италианците са известни с тяхното прекрасно каране и решихме, че не искаме да отраскаме колата или да й направим нещо по-лошо и после да сме отговорни за това. Не взехме кола, което беше грешка. Мисля, че дори ще да ни бъде по-евтино, ще да ни е по-приятно, по-изгодно, ако имахме кола, така че ако вие отивате, определено си наемете кола, освен ако не сте в някакъв много голям град, който има връзки навсякъде, но дори и тогава, за да не се съобразявате с
фериботи, в автобуси. Аз ви бих ви посъветвала да си вземете кола. Е ред да ви разкажа малко повече за лимфния дренаж, който се направи в Милано. Много ми хареса цялото преживяване. Хората в салона не говориха английски и собственичката беше извикала дъщеря си да превежда, което беше много забавно, но през цялото време успяха да ми обяснят какво се случва, защо правят това в момента. Като става въпрос за резултати, не бих казвала, че съм видяла някакви страхотни резултати или съм усетила някаква драстична разлика в това как се чувствам, но ми казаха, че трябва да се прави този масаж поне 1 или 2 пъти месечно в продължение на няколко месеца, за да се види разликата. И това е нещо, което бих искала да зная предварително, но не го знаех, така че няма как да го проверим това. Но най-ценното нещо, което аз всъщност получих в този масаж, беше досег до местните италианци, които бяха толкова отворени и щастливи, че чужденец е отишъл в техния салон, че дори поискаха да снимат видео с мен, за да привлекат още чужденци в бъдеще в техния салон. Това е всичко от мен. Надявам се това видео да ви е харесало, да сте научили нещо ново или да ви е вдъхновило да организирате следващото си пътешествие, било то в Италия или някъде другаде. Ако това е така, моля, абонирайте се за канала ми и харесайте, за да стигне до повече хора, с които да пътуваме заедно и да опознаваме света. До следващото видео, до тогава, приятно приключенстване! Чао!